Здравейте, прекрасни еднорози! Добре дошли в това любовно Таро и Оракъл гледане. Днес ще разгледаме какво ви очаква в любовта, посланията, уроците, енергията и възможните събития във вашите връзки и предстоящи срещи. Както винаги, взимайте това, което усещате, че за вас, а останалото оставете на страна. Ще имате избор от 3 групи. Интуитивно изберете групата, която най-силно ви зове. Може да спрете видеото, ако имате нужда от време. Група 1. Вие, които избрахте първата група, носите много нежна, но и емоционално дълбока енергия. Знакът Рак подсказва, че във връзките си търсите сигурност, грижа и истинска емоционална връзка. Тортата е символ на радост, сладост и специален повод. В любовен контекст тя показва, че предстои повод за удоволствие, романтика и празнична енергия във връзките. Вие преминавате през период на възстановяване. Може би сте се дистанцирали или поставяте граници в любовта. Нещата ще се развиват бавно, но със сигурност към по-добро. Имате шанс за нова любов или за подновяване на връзката ви. Скоро пред вас ще се отворят нови възможности, както материални, така и любовни. Ще има момент, в който ще трябва да действате смело. Някой около вас може да не показва истинските си чувства. Внимавайте с манипулации или прикриване на истината. Вие трябва да оставите контрола и да решите ясно какво искате. Само тогава любовта ще дойде при вас. Любовта ви предстои, но е нужно търпение, доверие и освобождаване от страха да загубите контрол. Новите възможности ще ви изведат на съвсем различно ниво. Тук имаме усещане за бавен, но стабилен прогрес към любовта. Вие вървите по път, който е предназначен за вас, макар понякога да ви се струва, че нищо не се случва. Във вашия живот се отварят нови възможности. Не само в любовта, но и в финансите. Това показва, че връзката ви може да се развие покрай общ път или общо начинание. Но виждаме, че има човек, който не показва истинските си чувства. Някой може би прикрива емоциите си, да се държи студено. Това е предупреждение да не приемате всичко на доверие. Имате послания, които ви насочват да спрете да държите ситуацията по контрол. Щом изясните какво искате в любовта, то ще дойде при вас. Картата Слъва ви казва, че е време да действате. Ако чакате човекът среща да направи крачка, може би е моментът вие да поемате инициативата. Има и енергия на домашен уют и връзка с емоции. Символите като Зодия Рак тук се връща към семейството, грижата и сигурността. Любовта ви е свързана с изграждане на стабилност, доверие и дом. Но за да стигне до това, трябва да пуснете контрола и да разкриете истинските си чувства. Не всеки около вас е искрен. Доверявайте се повече на действия, отколкото на думи. Човека, който срещнете в любовта, може да е Рак или Лъв. Също така може да има татуировка, да бъде със среден ръст, може да има азиатски черти. Ако искате лична консултация с мен, може да ми напишете в Instagram или TikTok налично. Здравейте, група 2! Вие имате диамантът, който символизира, че в любовта показва истинско съкровище, връзка, която е ценна. Зарчето Меркурий в любовта показва нуждата от разговори, споделяне и яснота. Комбинацията между двете подсказва ценно партньорство, което се изгражда върху добра комуникация. Диамантът е символ на стойността, а Меркурий на общуването. Заедно казват, любовта ти е безценна, но за да блести истински трябва да бъде облечена в честност, думи и доверие. Вие избрахте втора група. Тук имаме силна духовна енергия, свързана с пробуждане, осъзнаване и кармични връзки. Картите ви казват Awakening и Акаша. Вие сте водени от висшата си съдба за любовта. Нищо, което се случва, не е случайно. Mirror. Има човек, който ви отразява, който отключва във вас и най-светлото, и най-болезненото. Sisterhood of the Rose. Тук енергията на мистицизъм и духовно учителство е силна. Много от вас може да срещнат сродна душа, която да е и духовен партньор. От личните послания, възможен е контакт с мъж със светла коса или с необичайни черти. Fair man. В любовните карти виждаме True Love и Wedding Rings. Това е знак за връзка с огромен потенциал, дори за брак или дълбок съюз. Но за да се случи това, първо трябва да free yourself, да се освободите от ограниченията и стари модели. Healing Heart подсказва, че вие лекувате стара болка и постепенно ще сте готови да отворите сърцето си отново. Група 2. Тук говорим за кармична любов, духовно съюзяване и истинска връзка, която ще промени живота ви. Но първо, излекувайте сърцето си и пуснете контрола. Тук енергията е много духовна, свързана с израстване и пробуждане. Картите Awakening и Акаша показва, че любовта ви е кармична и съдбовна. Имате връзка, която е предопределена и води до голямо израстване. Имате и карти като True Love и Wedding Rings. За мнозина това
тук е знак за дълбока, вечна връзка, дори брак или съюз, който ще промени живота ви. Но преди това имаме и урок. Кой или какво ви предизвиква? Възможно партньорът ви да е огледало на вашите рани. Любовта тук не е само романтична, но и лечебен процес. Healing Heart, Free Yourself показва, че първо трябва да се освободите от токсични модели и да излекувате миналото си. Присъстват и символи като Happiness, Wealth, Valley, което означава, че любовта ви ще бъде съпътствана от успех и стабилност в материален план. За някой от вас може да има връзка с мъж, който играе ключова роля. Меркурий като символ тук носи много комуникация. Тази връзка се гради чрез разговори, споделяне, общуване. Обобщеното послание за тази група, това е любов за израстване, духовно ниво, истинска, съдбовна и силна. Но за да я задържите, трябва да минете през лечение, прошка и свобода от старите връзки. Здравейте, група 3! Ако избрахте тази група, вашата любовна енергия е свързана с нови начала, приключения и радост. Зачето подарък, това е символ на получаване и даване. Зара балони. Балоните носят усещане за лекота, празник, романтика и извисяване. Утвържденията When I connect to the spiritual realm и It's good to feel good. Вие сте в процес на свързване с по-висока вибрация в любовта. Картите ви разкриват, че има описание на човек, който може да е по-възрастен от вас, с характерни белези като лунички, зелени очи или различен етнос. Coffee Hands of Cards предстои ви край на една ситуация и ново начало, при което ще трябва да поемете риск. I Like You и Getting to Know Each Other. Тук има нов човек, който идва с интерес и желание да ви опознае. Healing Family Issues. Важно е да излекувате отношенията в семейството си, защото това влияе върху любовта ви. Символите Rainbow, Firecracker и Tulip. Най-трудното вече зад вас, очаква ви вълнение, страст и радостни преживявания. Също така Basket и Owl подсказват, че ще получите признание, мъдър съвет и награда за усилията си. Група 3. При вас любовта идва с ново начало, с вълнение и страст. Някой ще ви покаже искрен интерес и ще ви накара да повярвате, че любовта е игра, която заслужава да се играе. Тук енергията е много по-лека, свежа и изпълнена с изненади. Символа на подаръка и балоните подсказват радост, флирт и нови възможности в любовта. Картите I Like You и Getting to Know Each Other ясно казват, че предстои нов романс и нов етап във връзката ви, където ще се опознаете и ще изградите връзката бавно. Това е флирт, но и шанс за по-дълбока връзка. Картата Coffee показва, че преди това трябва да има едно завършване, край на минало, на стар човек или ситуация, но след края идва освобождаване и ново начало. Съветите Healing Family Issues и присъствието на по-възрастна жена или мъдър човек, Older Woman, подсказва, че има нужда от лекуване на семейни модели. Може би носите тежест от миналото, която влияе на любовния ви живот в момента. Картите Tulip, Grey, Firecracker, Rainbow носят много радост, страст, забавление и дори неочаквани събития. Това е връзка, която ще бъде вълнуваща и изпълнена с приключения. В живота ви идва нова любов и ново начало, което ще бъде радостно, страстно и пълно с изненади. Но преди това трябва да приключите с миналото и да излекувате старите семейни модели. Това е връзка, която носи енергия на лекота, игра и щастие. Благодаря ви, че бяхте с мен в това любовно гледане. Надявам се, че посланията са ви донесли яснота, надежда и топлина. Споделете в коментар коя група избрахте и как се свързаха посланията с вашата ситуация. Ако искате още такива гледания, абонирайте се и натиснете камбанката, за да получите известия. До скоро, прекрасни еднорози, и не забравяйте, любовта винаги започва отвътре. Ако искате лично гледане, може да ми пишете в социалните мрежи на лично.